Кой се обажда? Ами, намерих някакъв телефон и не знам на кой е. Искам да звънна да съдействате. Може ли да ми кажете на кой е този телефон? Защото не знам на кой е. Какво? Ей, ти си много проста, много си проста! Събудихте момчето пустиняци. Ма ти си много проста! Аз не знам, мислех, че се чува. Какво бе ти помисли, че е верно? Добре, Арчел, че я правим тук шеги. Дай някакъв номер. Имаш някакъв номер на момичета?